Какво става, хора? Разтъкваме арката и ще ви покажа до къде сме стигнали, какво точно горе-долу сме направили. Това е за колко? То не знам тук дали пока. D56 човек, а пък сме играли колко 5-6 дена, но няма значение. Аз съм направил да е по-малко неща, защото ма дразни да е нощ, просто много трудно се вижда нищо. Но да. Да, сега ще ви покажа какво сме направили. Това е малката ни шивана къщичка. Исках това да е такъв непостоянен камп и така ще бъде. По-нататък ще се преместим. Доста се развихме. Аз съм доста голям ли, предполагам ли. Защото другите са по 20, по максимум 20 лева ли са другите? Я чай да видя. Да, ето, весо големи е 20 лева. Магнуса. А не, а правя 27. И като цяло аз отговарям за строението на къща, те носят материал, някой отговаря за динозаврите, за съхраната, аз хубаво ги опитомявам. Вчера беше много добре, съжалявам, че наистина не снимах. Вчера се опитомихме с скорпиони. Сега ще ви какви животинки имаме, но вчера се опитомихме с скорпиони. Ох, извинявам се, ама съм болен. Опитваме се скорпиони и викаме, чай да пробваме, ти нали трябва да имат такова, защото като набият нас и не да. И викам, чай да го пробваме върху този големе, не знаем колко време ще ни отнеме, отнеме към 10-15 минути максимум. Малко скептичен бях, мислех, че на пръст няма доста да издържат скорпионите. Отихме и бием го бягаме. В смисъл, нищо от два скорпиона. Аз го удрям, това тръгва да гони мен, докато Магнус се почива и обратното. Докато се почини ми накрая стана работата, обаче видяхме, че на 50 лева ли май моето колата, това да го яздам. Но има време, аз почти съм там, макар не толкова близо. А другите животинки, които сме, това ни бяха първите, нали? Това също ни бяха ни от първите. Аз малко не им знам имената, не ми е нужно да ги знам. Костенурката не мисля, че за сега има нужда да таковаме, да я правим седло. Не знам, не виждам смисъла за нея. Птеродактилите, между другото, са много голяма работа ни вършат, затова гледам да имаме малко повече от тях. Аз имах един много добър птеродактил, обаче аз бих с един и такъв голям. Тествах един капан, т.е. капана, дето като го фърлиш и там като мини през него и то пише, че ще ги приспи една, което и да е животно. Обаче то беше ясно, че може би няма го приспи от един път, но аз бях дължен да тествам и всъщност не го приспа капана, което беше. И аз бях с, ако не се получи, бях с флоя, обаче уж го оставях на едно място и да не би нищо. Обаче този, че го удари, пак не можах да се кача и да, и всъщност умря. Беше много тъпо. Последната стреличка, която трябваше да му вкарам, за да умре, преди това ми уби това птеродактила и аз последната стрела му я забия и ми умира. Но да, тези трековите много добра работа ни вършат. Много добра работа, защото ни събират боровинките за поизаните човек. В момента се дигам новия такова птеродактил. Нали ли може да не е птеродактил? Те са им сложили някакви други имена. Сигурно са правилни, тя ама аз такам кам. И сега си го дигам, беше първи лев, всяко едно лево, че съм го дигал аз, всичко ще бъде с 6 точки, ако го дигна поне до 20 лева. Вчера всъщност, не, оня ден май беше, не, всъщност вчера изключително, или оня ден ли беше, или вчера или оня ден, вече почвам да губя представа за време, защото супер дълго време играем и направо не знам човек. Това не е първия раптор, доста е як човек, бързичък е, наистина е доста добре. Това също, значи наведнъж опитомихме раптора, те бяха на едно място раптора, това нещо и ей това нещо тук. Не знам каква работа ще ни свърши това мишаки, ама това върши много голяма работа, човек. Някой ми беше казал, че е заерен, аз го взех, тества го, когато учиш до камъните, вместо да ти дава повече камъни като топчо, къде е топчо? Ето го топчо. Тос топчо събира супер много камъни, човек. Докато тос не събира камъни, ме събира повече по хубавата руда, смисъл флинта или метал, ако има. Но да, най-якото на топчо е и това. Много мазно е. Оп, видях яйце, маняци. Даже две. И това нормално ли беше? Значи, като ще легнеш, ще пръднеш да ми мириши тука.
Много гаден бе, много гаден бе. Ти ко правиш в рапторче? Ти да не си като ние белите мангали, бе. Деци мислят, че са чернилки, пак всъщност са бели, ама айде. Така, по ще ги пригледам дали им са идея, искам просто да даже да, левел са качили. А, какво още дайто ни ги скорпиончета от вчера, дето ги опитваме много супер добре влиза това с Poison-а. Защото ние преди да се сбием с това големия, го тествахме на някакви малки да видим дали ще ги отрепи, доколко хита им трябва. На то с няма ви кажа, докато са бим, много се смяхме. Наистина много майя, че не снимах. Бим се с това, чек и викаме, вай, вай, вай. Пада, пада, ни пада, човек тръгва да бяга. И после пак по същия начин. Тръгваме, бим го, бим го. Бяга, бяга, спира се, ви, припада, припада. И само гледаш как се и се продължава да бяга и аз ние се налиляме да се смея. Викаме, ай, как мое да си в битка и да се насираш, момче. Но както и да е. Са близъпчета, това не беше зъбчо, беше първия, който беше много далече, ама го прибрах. Много са бързи, наистина много ми харесват. Тъпя тифа, очи, дадох му два саблезъба, отиди, умря и изгуби единия, смисъл другия, единия саблезъб умря и повече саблезъби няма получи. Какво още додота ти е тук, ака ти пускат яйчеца. Три закал, две. Аре, чеки, много трудно ги взимам. Ето, аз не знам дали могат се взимат. Не съм си правил труда, ама да. Както и да е, тези не вършиха в началото работа, не събират боровинки, но в момента ги ползваме за нищо, за съжаление. Направихме си плантче. Чай, то мисля, че... А, има едно картофче. По-нататък ще направим още, защото не знаех точно как работят. Разберете ли, не знаех, мислиш, че ще изчезне или каквото е диазъм. Опа, да, тук няма нищо. Така, да, къщата. Това, всъщност, е сега ще я покая къща. Това не е storage room-а. Направил съм достатъчно често е. Да, connection lost, няма проблеми. Но направил съм достатъчно често и за нещата. Дърво си имаме, до вчера нямахме. Малко хайт не останало. Аз принцип, знаете ли какво правя за по-лесно събиране? Не знам, само те са най-пълните смисъл. Това са пълните често и тук съм сложил после за шинтрят за патрони, доколкото знам. Мисъл, защото тя ти пада да разпреса. Най-лесното събирам аз кожа и храна, вземам си и това маняче и от тя ми трепя всякакви животни с нея, то хем кожата им взима, хем изяжда и храната и да. И общо взето това е. Къщата е тая табела, трябва да я махна или да напиша нещо. Къщата представлява това, още не съм я довършил, защото не ми остава време. Занимавам се с тиминга тук на тия работи и нямаше много дърво, както казах. Защото за това искам много дърво. Не сме тръгнали да спрем нарочно камък от камък база, защото мисля, че дървото до тук се е доста добре. По-нататък изтеглих един аддон, който е Stargate. Да, той е някъде тук нещо. Но ако сте гледали сериала Stargate, ако не, ще ви обяснят. Stargate е нещо като портал, един голям портал, от който, примерно, набираме някакъв код и ще учим на друго място, където на другото място също сме сложили портал. Тоест, примерно, слагаме до нас тук на картата портал и се телепортираме примерно най-долу в ляво на 90 на 20. И там отиваме с портала много бързо и лесно. Обаче ниска някакви електроникс, кристалици ги намерихме, електроникса все още не знаем как се правят. Гледаме всичко да учим сами, не гледаме от интернета, нали как се... единствено от интернета гледаме, някой едно момче на един от лайв стримовите ми казва, нали, има калкулатори. Аз не се замислих, то беше нормално и близко до акъла, че ще има такива неща. Но аз отивах и беше сякаш грешен калкулатора. Да, това са ни хладилниците, в които съхраняваме неща. Тук все още няма нищо, но да. Да, и използваме калкулатор. Нищо друго, не знаем рецепти. Той каза, че има едно... не знам какво е нещо, с някакво беше странно името. Но знам, че се прави тук и се ползва яйце. Обаче как е рецепта, няма гледам в интернет, за да не е по-интересно и да се научим сами. Тук някой остава тия работи. Може би за огън или... Добре, ще ми ги оставя тук. В началото се радвахме само на тия campfire check, ма после вече да... забравяй да, къщата общо взето. Вей, колко време ми от нея да направя... Ей, това, което виждате, смисъл самото покривче. Много тъжно беше, ма много тъжно беше. Защото докато науча...
Много тъжно беше, защото трябваше да. Много грешки. Не е направена леко като хората играта. Има си някакъв специален начин, някои работи не можеш да ги слагаш. И това беше тъпото. Това беше много тъпото и тъжно. Видях един аддон, който позволява да слагаш май, може би, където както искаш работите. Но не съм много сигурен за аддона. Ще трябва да са про, ще трябва да са ви. За сега не искам да бухам много адони, те не са и кой знае какво, но сложих Старгейта, защото наистина ще ни помогне супер много, поради причината, че когато пътуваш с легло, човек и ти маха всички айтеми, ако от това легло искам да пътувам на друго, ще ми фърли всички айтеми тук. И това е малко тъжно. Втория етаж се качва от тук за сега, мислих, чудих се как да го направя отвътре на къщата, просто не видях начин манец, в смисъл не видях, трябваше да се разваля нещо, да се прави, че да му се качва, да такова. Реших така да го направя. Ще го дигнем с още един ред. Дано комина не пречи човек, дано, защото точно ще излезе сигурно точно като го затварям или може би малко ли. Не съм, не знам. Затваряме го, слагаме още едни такова тук и отгоре покривчето и къщата е готова. Тук горе не знам какво ще сложим, сигурно ще премести леглото. Тоест трябва да го щупя, ще направя ново. И тук ще измислим да сложим някакви други неща. Даже ако случайно науча Ако случайно науча маси и някакви такива неща, тогава. Но за сега нищо не е такова нарешено. Аз искам, но, нали, ние сме на къстъм мап. Сега казвате, друг е мапа, да, съжалявам, забравя да ви кажа. На къстъм мап сме Шиноги Айланд ли, какво сме? Араш Айланд. Не Араш Айланд. От сега ви казвам, не Араш Айланд. Шишиноги или нещо такова, Айланд беше. И имаме супер. Ай, сега ще ви покажа Кия. Имаме супер мазния късмет в цялата игра да попаднем на това място, където и да отида с летящото човек, има супер много някакви изурски животни, дето направо търсят да ти дадат на почивки. Нали сеч? И тук е най-спокойното място, че е в смисъл във водата няма грам такова, грам мегалодон, защото е много плитко или просто е направено място да няма човек. В смисъл, да. И тук си набавяхме храна в началото, т.е. ловяхме си рибки. Аз много се зарибях, че чуват ли си, направих си лъкчето, идвам с стреличките, направо не издържам, отивам до рибката и па, съживявам като цели слям дом. Ха-ха-ха-ха. И са кефа, нали се сещаш? И да, много ме е страх, между другото, единственото в тази игра, което супер много ме е страх, не съм виждал босовете, може, не знам, ма пак няма ме е страх, сигурно тях. Чека две мегалодон. Не знам обаче, че в тази игра единственото нещо, което ме побият тръпки е като две мегалодон човек. Това е нещо, не знам защо такъв страх, обаче много тъжно ми става като видя такъв. Е пак като две тайфа направо, ай чао. Да. Такечето не е това. Общо взето това не е развитието за момента. Надявам се наистина да си направим някакви къща, където вижте, даже не сме разкрили, това слънце, не сме разкрили, вижте, наляво нищо не ми е разкрито, там никой не е ходил и не знам какво ще има и там. Ще се разкри, искам да си направим поне още 2-3 къщи, да видим до каква степен ще оцелем, да дигнем хубав левел и после отидем на нормалната карта, нормалната или на някаква друга, защото имаме още една, която също е много яка, там има някакви Кадълка, има някакви вулкани, някакви такива работи. Не знам колко е скрипната обаче, смисъл на какви проценти е готова, защото може да отиш на някакво място, дете няма да има изобщо, примерно, динозаври или някакви такива неща, или не знам точно какво ще е. Буквално не знам точно какво ще е. Но за сега играем на къстъм мап. Първите ми 2 дена, както бях качил един клип, поне почти всичко моето уби, това беше на оригиналния мап, човек. Просто 2 дена там по няколко часа, че всичко ме убиваше, беше ми много тъжно, не мога да се развия, но с времето, като разбереш играта, защото ти си мазния бот в началото, нищо не знаеш, аз преди бях играл, ама пак по същия начин, че идват някакви комари и бъта, идва някакъв такова, някакъв алигатор и бета, идва някакво нещо друго, въздуха и идва и той ти го натрясква, че. И тествам тук, виждаме нещата, аз почти научих някои неща, искам да вия 50 лева, отваря повечето, мисля, че отваря за саблезъбите на 50 лева, за 50 лева отваря това, за 50 лева отваря на птичката, че аз се опитам я птичка, ама към ай не, аз мисля още да бързам, защото така или иначе на 50 лева, да не хабя храна, нали, да я храня и някакви такива глупости, но да.
общо взето, да, това ни е кампа. Надявам се да ви е харесал. Опитваме всичко възможно. Шибани нубове сме, може да ви изглежда смешно, ама опитваме се. Наистина се опитваме. Учим още се още играта. Знаем, че на 70 и кой лева, мисля, че май му слоем къща на гърба на тоя. Много искам от тия птеродактилите, обаче големи ти с него да летим, но много са нависоко и ще трябва видим как ще го свалим него. Друго, какво? Искам много волк да се опитумим, а те са направо мазници изради. И по-нататък ще видим. Да, това е. Какво друго още научиш за играта? Не знам какво ви казвам, сега не мога да се сетя, но... Предполагам, че няма да ви дам много типови, защото вие си гледате някакви ютубър, дет наистина са навътре с нещата. Аз съм шибан нуб и си игра за кеф, смисъл, се строя и някакви такива работи. Не се взема много на сериозно, нали сещаш? И се радвам на всяко динозавърче, което си опитумя. Но, за съжаление, смятам да намаля бройката на динозаврите, защото естествено искат много храна, за да ги храним и така нататък. И, както кажем, те са първите динозаврчета, които, нали, спитарите, които, да, смятам да ги убия, да оставя само едно 40 лева, а виж 50 лева даже е станал. Другите, виж, че по 20 лева ще бъдат изкормени за нехабим излишна храна, а ще опитомяваме съблеззъби, защото, първо, ако тръгнеш с лечащо, супер бърза са на стигата и отделно справят демиш, човек. Сега, да си говорим истината, това и между това и това, човек. Не, че не справят, макар че на тез стабилно съм им нацъкал демиджа, гледай 180% демиджа, ама той ще от 50 лева. Ме пак 160% аз съм ги натряскал супер много с демишия, докато тия в момента се притеснявам доста и ми дигам хел, човек. И да, сега ще му дигна примерно на това така, на зъбчо. Това на кое? То това не е на никой. В смисъл, тя съм ги опитомял, ама да, на весо с одоранката, той дигна хелта. Демиджа, аз ще му го дигна, аз не му направя 130. Но да, благодаря, че гледахте. Ако искате още клипове да гледате как се развиваме, мислих си дали да ви кажа, искате ли да гледате един час как седим в кампа и правим някакви работи. Ще се опитам вече от сега нататък да снимам. Може би ще се пробвам да режа по-добри части, но пак може да са клипчета от 2 до 5 минути или някакви такива неща. Но ще, в продължение на един час ще играем, че и повече. Ние не са много време ми от такова в тази игра. Я ви кажам, нали, точно да ви пускам ли клипове по 1-2 часа, как се разкарвам като прияви и просто правено е същото. Екей, фащам това птеродактила и хой ям и си говорим някакви простоти. И ако стане случайно нещо интересно, да, да го видите. Ама ще гледам да снимам, пък да се пром да режа интересните моменти. Но надявам се да ви е харесал кампани. Бухайте лайкове, което е така, ако искате още клипове. И това от мен. Пак ще има апдейти на 50 лева, предполагам. А през това време, ако става нещо интересно, ще се опитам да режа клипове, да ви качвам и да ви покажам какво се е случило. Тъй че, чао-чао от мен.